Здравейте! Жоро Игнатов се казвам от Съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Илия Тончев, с когото сте съсобственици на къща тук в град Пещера. Той твърди, че сте съседи от 20 години, като сте ги наводнявали поне 6-7 пъти. Предполагам, че господин Тончев е обяснил, че от 99-та година не е отрязал водата. Защото сте го наводнявали преди това. Вие, като е категоричен, че последните два пъти наводнението е било умишлено. Били сте счупили и крановете, включително и мръсните тръби и целият етаж му е в фекални води. Има протоколи от община Пещера. Правени са комисии по негови искания. Ние от 2008 година не живеем там и не ходим там. Отивате само да го наводнявате по неговите думи? От тук. Защото не ходят там. Ако сте видяли къде е къщата, ако можем... Не само, че видях къде е къщата, разходих се в къщата. Така. Отчаиващо положение. Така. Разкопани основи на къщата от 99-та година. Има заповеди, не се възстановяват. Кой ги е разкопал? Илия Тончев. Защо? Подкопавате ли къщата? Кво се подкопава? Основите на къщата. Вие видяхте нещо някъде да има копано къде къщата? Те са изкопани, двора с солено нивото. Е, да това въобще има нивото. Така, гаража, който в момента е там без вратитехния, очакваме да го бутнат всеки момент, защото го строиха 2013 и обяснява как... Как успяхте тази 4-етажна къща да я превърнете в руина? Не, вас питам. Аз ви казвам, че съм се махнал там. Да, но във въпросната къща вие сте живели над него. Така. Тоест водата се спуска, не се качва. За колко наводнения признавате? Ако ви е казал, че аз съм направил наводнение. В последните наводнения са 2013, 2014 и 2015. За колко наводнения признавате? Имало ли наводнения? Аз не живея там. Признавате ли да сте го наводнявали? Аз ви казвам, че не. Никога. Е, защо спрямо... Този човек никога не ви е наводнявал. Защо съм спрямо водата? 15 години, защо не имате вода? Така. Има кран и водомер на двора. Аз не ходя там, той ходи. Какъв е проблем в една къща, като има наводнение? Защо щупихте тръбата? Имало ли наводнение? Защо ме съди? Да, има. Защо ме съди? Но преди малко казвате, че няма наводнение. Кой кого наводнява? Има наводнение. Но вие ме питате, вие за колко признавате? Аз ви казвам, че не правя наводнение. Какво правите? Кой ги прави? Живея тук и работя тук. А кой ги прави наводнение? Защо дойдохте тук? Защото нямам вода. Защо ви спря водата? Питайте него. Защо? Защо му спряхте водата? Първо за вас водата. 15 години нямате вода. Няма да извикате. Истина. Цели 15 години го държахте без вода. Някой да ме съди, да дойде, да ме набиде. 15 години нямате вода. Вие как мислите? Ако живяхте 15 години без вода? Еми, от 99-та до 2008 започнах да си строя къща. На съпругата ми, родителите живеят в другия край на града. Нещо ми спестявате. Този човек ви спира водата. Най-логичното е да попитате какво се случва, да мислите, че има авария и да попитате защо ви е спрял водата, нали така? Какво обяснение той ви даде? Така, сега като не живее там и нямам вода, права ли наводнение? Мисълта ми е, нали го попитахте него защо ви е спрял водата? Той какво обяснение ви даде? Както го наводнявам в момента. Как не живее там и нямам вода и го наводнявам в момента? Господин Тодоров, попитахте ли го? Защо ви е спрял водата? Защото го наводнявам според него. Според него? Да, и в момента... А според вас не го наводнявате? Е, наводнявам ли го в момента? Какъв е от дома, какво е? Вие не го видяхте? Това какво е? Като... Не дойде да видиш? Според вас тази вода откъде се е взела? Откъде дойде тази вода? От почвени води ли имате в къщата? Извора на белоногата ли там се е преместил? Обяснение. Аз не искам да е просто, искам да е истинско обяснението. Казвате, че никога не сте го наводнявали. Този човек изведнъж се събужда с мисълта, че вие го наводнявате. Така ли се случва? Но той не обвинява само мен. Така ли? Той обвинява и неговия племенник отгоре, Румен Бухлев. Вижте комбина двамата. Вижте комбина. Той му дава ключовете и он е тършува. Аз като правихме гаража, внука му тършува, моя внук тършува отгоре. Катери са по една стълбички има задача, видите, гори по плочата, той му дава ключовите, той си го признае в съда. Вие разбирате, че вашите действия не са правилни. Не може да спирате водата на цялата къща. Добре, защо ни тръгнаха да ме съдат? Защо ни отидаха в милиция? Това са 15 години. Он си направи канал нов и прикара вода. Защо ни такъваха? Аз имах щети, тогава всички багаж ми беше долу. Що ни тръгнаха да ме съдат? Що ни отидаха да питат? Той не отихме времето. Аз тръгна да се разправям, да дойда, да видят как ме наводниха, те не ни издават от къща. Съдих ми с 8 години за право на преминаване, защото се стигна до там, че не мога да си влизам в етажа. И се съдих ми, сме спечелили дело. Спечелихме дело, не можем да си изпълним вълвода, защото решиха 2013 да си построят един гараж върху едната пътека, която не е отредена и
до момента още не мога да бутнем гараж. Без документи, без нищо. Две години и половина чакам вълвод. Междувременно се издавихте. Ама как да го издава от тук? Заварвате ли ма тук? На всички комисии, където се викат и полиция, където са разкарвали. Вика ги той. Аз съм далеч от мисълта, че сте го наводнявали системно и денонощно. Етажа ме е мокър. Примерно, водила там, етажа ме е мокър. Той ли е там? Аз там ли съм? Не съм. Нали няма как да усета кога да го намокър? Откъде? Мисълил си крановите. Нямам вода. Кога? Не, не, сега, да говорим за сега. А по-рано нямаш вода, защото забравиш крановите и отиваш на работа и жена ти вари на работа и забравиш крановите. Нямам вода, но отивам, пускам крановите и си заминавам. Значи аз съм живял там без вода, няма откъде пия вода, но за едно наводнение отивам, пускам го, наводнявам и си заминавам. Но нямам вода по принцип да живея, нали? Може ли да го разберете? Аз не мога да го разбера. Като го наводнявам, ми е спрял водата, за да спра да го наводнявам. Е, точно това. А, така. Но в момента го наводнявам. Точно. Отговорете вие на този сложен въпрос. Сложният въпрос е, че се нацаквате по много тапанарски начин. Извинете ме за израза. Как да го наводнявам, ако може да ми обясните? След като са ми спряли водата заради наводнение, за да не го наводнявам. Как го наводнявам сега и не хода там? Щупихте тръбите, бе, момченце. Тръбите дойдеха отгоре, бе. Нали има вещо лице, два комисии, има мисии и тия същите лъшкини. Ма нямам пари да ва съда. Нямам парички. Аз ако имам парички... Ти си спрял да съдиш. Аз сега ще... Сега ти като нямаш пари, съдиш и общината, съдиш на нас. Да. Според вас, какво ще се случи с къщата? За отношенията ви не питам, то е ясно. Тя се гледа. Чакате да се срути или? Сигурно. Аз не чакам нищо. Аз имам един етаж, който дори не мога да използвам. Нито мога да го продам, нито нищо. Господин Тончев е категоричен, че наводнението от вашия етаж. Вие казвате, че не го наводнявате. Тогава тази вода според вас откъде се взел? Пуснала водата от крана в него етаж, която ме е спрял преди години заради наводнението. Тоест, той си е наводнил етажа. Това ли го казахте? Щях да рода, докато чуя отговора. Благодаря ви. Аз ви го казвам от удави. Не, аз до сега не го чух от вашето уста това да излязло. Но с документите ще ви го докаже. Защо? Можеш и с думи, не с документи. Разбрахте ли? Вие си наводнявате етажа. Да, сам. Нали видяхте сам? С чушмата и по таван. По стените. Аз в момента не съм там. Не мога да... Шупените тръби, големите ПВЦ тръби, от които се изливат фекални води, къде се намират? На ваш етаж има щупени тръби за отходните води. 2014-та... Как се щупиха тези тръби? Ами, който разби катинара и влезна в етажа, ги щупи. Който? И понеже днес по една случайно съм без кристална топка, не знам кой е щупил етажа, бихте ни ми казали. Така. Но от канализациите не тече вода, защото горните етажи се изместиха. Кой щупи тръбите за мръсните отходни води, които се намират на вашия етаж? Който съди от няколко години за 5 години. Този, който ви съди от няколко години, стои пред мен. Точно пред теб стои. Искате ли да бъдете по-ясен, конкретен и директен? Вие сте щупили тръбите. По какъв начин? Влезнали сте ми в етажа. От... Не е тази срамба! Дай ми викай в къщата. Ще да те запусна къщата ли? Ти как ли в къща ми чупи тръбите? Аз съм си купил етаж, който... Ти си купил нов лина в моят етаж и чупи тръбите. Би как ти ли влина? Аз съм влина в твоя. Хайер да не видиш. Веднага. Аз напущам не заради това, че той е такова, заради вас да не дигам геротия. Защото той с най-голямото на хаос влинаха и изкъсаха тръбата, тая, което е показал. Скандали не се плаша. Не, а просто той виж пожълтя и да не стане тук биля. Господин Тончев, Добрин бандит ли е? В каква смисъл да бандит? Буквалния смисъл. Казвате банда бандити. Банда бандити? Той член на бандитската банда ли е? Да ти чупат. Вътре в къщата да ти щупат и да ти пишеш, че искаш да ти опишат щетите, а ти направят нови щети, какво може да това са и да вандали. Ти мога ли сега да ме викнеш на гости у вас, да кажеш, идваш ми на гости, това е това, а аз да дойда да фаня да троша у вас, да чупа и да правя... Като ви гледам, какви сте ми е страх да ви поканя на гости. И скандал. А нещата не са така. Какво скандал, бе? Ето, в момента един махленски разговор водим. Аз за това ви казвам. Веднага ви показвам. Дори няма аз какво съм писал, не го описане ще ви покажа. Вие си съставете мнение за какво става въпрос. Няма полиция, няма общинари, няма никой. Банда, никадърници, подкупни, не знам си какво. Ма това постоянно само това се пише. Самото деяние е величива, човек. Покажи първо за какво си съден, за какво си лежал в затвора. За убийство? Да. Кога убихте? Да каже той. Не, него надявам се. 2004 година, пета, аз не съм те познавал от тебе. Кога? Ми не знам, ти ще кажеш, има документи. Кои документи?
Има съдебни решения. Задовихте цялата такова, да видите досета. Моля ви, бъдете директни, кого убихте? Абе, никой не съм убил. Имаше бой, общ бой, както сега това в Варна и там Бургас, общ бой. Ударих едно обчето, той бил внук на началника на милицията. След три дена направиха му операция, след три дена почина. Значи пак, след удара е последвала смърт. Две години и половина. Тъпил с опит. И една година седях, бях им началник и се поставиха. Аз разбирам, господин Тодоров, какво иска да каже. Че сте убили човек, че сте пребили сестра си и сте склонен да вършите порази в собственото си жилище. Затова ги питам тези неща. Той може да каже всичко, обаче елате да видите фактите и да видите хората, които говорят и които го осъдиха в пещера. Някога случвало ли се да се разбирате нормално? Не. Не. Откъс са дошли само фасони и само... Но както го видяхте ли, не го харесахте? Аз нямам нищо общо с него да го харесвам. Нито ме е любов. Даже защото с сестра му и с племенника се съдиха да разделят долна етаж, имаше развален наследство. Го продам да се махна. И се съдиха, и се биха, и се трепиха там. Е това. Само че ние не знаехме къде отиваме. Тази омраза е рефлектирала към вас. Какво се намеш? Ние си купихме етаж. Не знаехте на какви пачи яйца се насаждате? Да, не знаех. И ето в момента ми се наложи да си построя къща. Да? Само го наложи. Да, той това ученце беше тухларен. Той да благодари на дядо му. Той почина. Той няма нищо общо. Радвайте се, че от тухлари станал се от кара. Да. Радвайте се. И ще и да лично при Бойко Борисов се съблече гол, да дойде да видят. Гол, да дойде да видят. Какво очаквате, Бойко Борисов да ви преглежда ли? Не да ме преглежда, да дойде да види какво нещо в парата. Защо трябва да се събличате гол? Защото никой не ви обръща внимание. А и това е начин да привлечете вниманието. Да. Ето, и говори и лъжи. Аз ви обръщам внимание, без да оставате без дрехи. Как мислите, господин репетитор? Той човек, 15 години да няма вода, аз да го съда, а той да мълчи. Вие как сега смятате тази работа? Беше и така, не дойде ли да ме... Защо ти да пусна къща? Аз не съм в къщата. Си в моята къща, излез ми от къщата. Добре, бе, не е твой, тя не знати. Излез ми от къщата. Не работе, беше, излез ми от къщата. Добре, излез. Излез. На жена ми, на баба ми, на дядо ми. Излез ми от къщата. Аз съм вътре, не съм в къщата. Излез ми от къщата. На баба ми, на дядо ми. Кажете ми, какво да ви обясна. Що не беше смел тогава? Кога ти спрях водата? Що не беше смел тогава? Бил сте, може би, по-млад? А? Бил сте по-млад? Не по-млад, ами нямаше такива, нямаше кметови, метови, негови хора. Нямаше пари да се усмихне. Правиш и тухли, като си да ще спиш прав вора. Сега е кур нас. Да, работиш. И сега работиш. Ама аз не ти завиждам, бе. Халал да ти съвай. Халал да ти съвай. Ти го спинай, се едно съм. Ами защото се дървиш ти. Ама ти ми ги хвърлиш, има съдиш, искаш и пари. Халал да ти са тия. С тия пари да... Айде да не думам.